Здравейте хора! В това видео ще ви покажа как да печелите пари, като създавате детски книжки, използвайки ChatGPT. Първо трябва да влезете в сайта на ChatGPT и да влезете в акаунта си или да започнете чат без да се логнете. За повече информация относно ChatGPT може да изгледате видеото ми точно за ChatGPT, линк към който ще намерите долу в описанието. Вече сме в чат с ChatGPT и първо ни трябва тема или някаква идея за приказката. Ако нямате някаква идея, ще помолим ChatGPT да ни я създаде. Ако имате, може да я напишете и да поискате да я развие. Аз нямам конкретна идея, затова ще поискам от ChatGPT да ми даде 5 идеи за детски приказки. След като е готов и вече имаме 5 различни идеи, просто четем и си избираме някои от тях. Ако тези идеи не ви харесат, може да поискате да генерира други по-различни. Ако ви хареса някой от тези идеи, пишем в чата коя от 5 идеи сме си избрали и искаме да я развие в детайли. В случая аз ще избера тази, третата идея и ще поискам от ChatGPT да ми я развие в детайли. След като приключим, може да прочетете приказката и ако нещо не ви хареса, може да поискате да я променим. След като сме готови с текста, отиваме към следващата стъпка, която е създаване на илюстрации. За тази цел също ще използваме изкуствен интелект. Има няколко варианта за създаване на илюстрации. Единият вариант е Midjourney, обаче то си е платен, трябва да си купите абонамент, за да го използвате. Но в случая ще използваме един безплатен изкуствен интелект, който е на Bing, на Microsoft. Влизаме в този сайт, ще оставя линк също в описанието. Трябва да се логнете с Microsoft акаунта си. След като се логнете, ще ви се появи тази страница. Накратко за тази страница имаме един бар, където описваме какви илюстрации искаме. В дясната част от този бар виждате имаме токени или монети. Тези токени са 15 на брой. За какво служат тези токени? При всяко генериране на илюстрации, то отнема време. Колкото повече токени имате, толкова повече илюстрации ще генерирате на по-висока скорост. След като свършат тези токени, вие ще можете отново да генерирате някакви снимки и илюстрации, обаче ще се генерират на по-ниска скорост. След тези токени в дясно виждате има два бутона Create и Surprise Me. Така, Surprise Me е за да генерира рандом някаква илюстрация. Create, след като опишем каква илюстрация ни трябва, просто натискаме на Create и чакаме. За да можем да опишем точно това, което ни трябва за приказката, отиваме обратно в ChatGPT и пишем в ChatGPT, че ще генерираме илюстрации за тази приказка. Затова искаме да ни раздели приказката на няколко части и да напише промпт за всяка една от тях. Обаче ще поискаме промптовете да са на английски, за да може просто да направим copy-paste. След като е готов със създаването на промптовете, всяка една от тези промптове копираме, поставяме в вграден изкуствен интелект в Bing и създаваме снимки. Създава 4 различни илюстрации, избираме една от тях и я сваляме. Ако не ви харесат илюстрациите, може да генерирате отново със същия текст или може да направите малки промени с текста. След като сте готови с илюстрациите, остават ви само две неща. Вече имате текст и илюстрации. Трябва да ги обедините в някоя програма, като Photoshop, Canva или просто Word, Microsoft Word. И втората стъпка е да ги продадете. Може в Etsy, в Amazon, може да си отворите Shopify магазин. Благодаря ви, че гледахте това видео. Ако ви е харесало, не забравяйте да се абонирате и да харесате видеото. От мен, чао!